Здравейте на всички хора, които ме гледате. Аз съм отново. Познатия ви DRBG, може би на някой не познат. Така, да преминем към новината. Ще се пробвам пак да направя стрим, този път от 6 часа вечерта. Ще протече някъде 1 час, час и половина, може и по-малко, ще видим колкото толкова. Просто искам да кажа, че ще има пак стрим. И да, това искам да ви кажа. И отново ви чакам в Twitch 6 часа. Може и малко да си забавя. Само да кажа, може да има и гафове, може и да няма. Да предупредя. Да, и 6 часа, може и малко закъснение, 6:15, ще видим с 5 минути. Закъснение пък, ако всичко е наред, почвам 6 часа по план и си действаме. Може да снимам на FIFA 16 демо, защото мисля да се вземам FIFA 16, но първо искам да видя как е геймплея, защото едни приятели ми я казаха. И малко поиграх така 5-10 мача и ми хареса и мисля да стримвам на нея. И на Майнкрафт може да стримвам и това мисля да е стрима. Надявам се да бъдете там. Чакам ви и чао!